Здравейте, аз съм отново. Извинете, ама си изпуснах телефона. Вижте каква вафла взимах за... Вафла хипер за 50 стих. Хайде, кажи сега си Фейсбук на Shadow Hicks. Shadow Hicks, казвам се Леонардо Лео на латиница. Това не е ли баща ти, бе? Къде? Не е баща ми, просто си е баща ми на Франция. Ако беше... И да ти кажа само едно нещо. Аз съм 5 клас. Кой ще да стане? Да, но той може да е 6-7. Аз не знам колко е голям Shadow Hicks. Извинете, че ви казвам, ама имам проблеми с белия дроб, с жучката и затова пия хапчета и понякога кафе. Чакайте ме, да слагам запад. Ями. Вижте каква огромна вълна си взето. Ще разваля зъбите моите Повече момче. тръгва. С кафе и борвец повече тръгва. Не, Не. според мен е хипер. И цигара върви с кафе. Да, извинете, че пуснах на пауза, защото ми големи дойдоха тук. Не без той ма дразни. Чакайте. Ще да изпия. Хора, ще да изпия телефона и ще да пусна кафето. Чуваш ли снимаше? Снимам. Да. Мисля, ще кача 2 части на моето училище. Ето ги автобусите. Ама аз не пътувам с автобус. Аз Малко пътувам съм- с автобус. Да, защото то се на... Запад 3. Пък приятели му е на запад Абе, 2. какво направи? Ти си се окапал целия, бе. Вижте го тос. Къде, бе? Оле. Къде, Виж се, бе, окей, човек на лицето си. Кой стана, бе? Абе, целият си окапан. Как, бе? Беше целият окапан. Как, бе? Какво? Не, бе. Не знам, Той се изведнъж. окапа. Гледай го, гледай го. Да, бе. Малко се окапа, не, виж, е тука. Няма нищо. Малява. Майка ти няма ли се кара, бе? Пусни Илиана, бе. Дупе. Дай. Ще водя как беше. Якито на химическото и айде. На химическото. То може с гъба да го изстрелиш, бе. Кафето много бързо са 3. Това е този дет не пи кафето, ето. Его, моето кафе. Този пък не пи. Не пия, не се пи. Са пи, знаеш кое е яко? Аз 100 пъти по-хубаво мога да направя вкъщи и то без пари. И аз мога, ама майка ми не ми дава. Искам да ви кажа едно нещо. Аз съм на 10 години, пък съм 5 клас. Мене ме пуснаха първото да съм с брат ми. Не вярвате, че имам брат ли? Той не знам сега къде е. Че пуснахме до И така, мисля, че това е екрана на клипа. Айде, чао!